Днес ще правим тирамису, един нежен и пухкав десерт от Италия. Необходими са бишкоти, какао, сирене маскарпоне, кафе и яйца. Ето как се приготвя. Избираме пресни яйца. Ще трябва 3 броя. Слагам 2 купи, които трябва да са сухи на масата. В едната купа ще отделя белтъците. С миксер много хубаво разбивам, докато стане пухкав сняг. А жълтъците, както може да видите, слагам в другата суха купа. След 3-4 минути белтъците са готови. Време е да сложа 5 супени лъжици захар при жълтъците. Разбивам, докато стане един пухкав крем. И сега към жълтъците трябва да сложа сиренето маскарпоне. С миксера ще го разбия на средни обороти за 2 до 3 минути. След като е готово, трябва да смеся всичко с разбитите пухкави белтъци. Отново разбивам с миксера. До тук всичко е ясно и лесно. И така ще продължи до края. Сега ароматът става благодарение на едно двойно еспресо или с други думи 250 мл кафе. И към него трябва да сложа десертно вино Марсала. 2 супени лъжици. Ако няма такова вино, сложете бренди или ром, но и без алкохол десертът е чуден. След това приготвям тавичка с размер 20-25 см, като нанасям пласт от крема. Върху него слагам 8-10 броя потопени в кафе бишкоти. Покривам с крем. Отново слагам бишкоти, които са напоени в кафе, и ги покривам с останалото количество от крема. Десерта се поръзва с една супена лъжица какао. След това покривам го с фолио и слагам в хладилника за 10 часа. Може и повече. Важното е да стегне. Преди сервиране отново поръсвам с какао и този чуден десерт е готов за трапезата. Режем и поднасяме. Добър апетит!